вече знам, любовта ни бе само ми. Беше лудост, но беше вик, беше всичко на света. Първата среща на Ивайло Колев с песента «Вече знам» датира от 2012 година. Певецът взема правата и след като получава предложение от автора на текста Живко Колев. Дълго време парчето чака своя точен момент, докато доста по-късно пак от Живко Колев идва и идеята «Вече знам» да участва в конкурса «Бургас и морето». Аз прецених, че все още фестивалите и по-точно самия фестивал Бургас и морето е една добра възможност, защото има своето реноме, своите традиции от 33 години, ако не се лъжа, се провежда. За мен беше много вълнуващо, тъй като аз не бях имал възможност да печеля нещо изобщо от много години. Само дори така се развълнувах, се разплаках на сцената. Ние си знаем през какво ми даваме. Общо взето хората много не ги интересува какво се случва зад декорите, зад сцената, зад в съблекалнята. Няма значение дали имаш някакъв проблем, дали си щастлив, нещастен, твоя роднина е болен, имаш проблеми. Важното е да даваш максимум от себе си и да им даваш твоята енергия. Знам дали уважаемите зрители знаят, моят баща всъщност е бивш офицер в армията, да. Даже благодаря като жертва за неговата кариера. Сме се местили в много градове в България, сме живяли. И така че аз съм така откъзакърмен с проблемите, теговите, и щастливите всеки момент на един военнослужащ в българската армия. Аз мисля, че все пак има светлина в тунела. Аз ежедневно се сблъскам с млади, позитивни, интелигентни, образовани хора. Не всичко е поп-фолк, не всичко е пошло. И ние трябва да обърнем внимание към красивото, защото то ни заобикаля. Дори сега сме седнали на много красиво място с Мария и си говорим, чак не искам това интервю да приключи. Желая на всички малко повече позитивизъм и красота.